Ние, жените, обичаме краката си, но мразим разширените вени и проблемите като болка, подуване, тежест. Когато краката ни се нуждаят от помощ, DIHMAX 1000 подобрява еластичността и тонуса на венозните стени и поддържа доброто състояние на вените. Таблетка с 1000 мг диосмин. Една таблетка на ден. Грижа за моите крака. DIHMAX 1000 е лекарствен продукт за възрастни. Търсете в аптеките без рецепта. Преди употреба прочетете листовката.